след като отслужихме Светата Божествена литургия, благословихме хляба и виното, което е донесено тук на днешния ден в храма, извършихме и водоосвещение за здраве и плодородие на тези, които по една или друга причина се занимават с производство на грозде, с земеделие, с отглеждане на лозя, тези, които се занимават с производство на вино и тези като нас, които консумират, пък не обичат много да се занимават. Нека Бог да ни дарува здраве, късмет, много, много успехи през настоящата година, да бъде плодотворна и благоприятна времето и климатичните условия да съдействат, за да може труда тези, които ще положат, да се отчете с плодове добри за през цялата година. Живи и здрави, минете да ви поръсим, след това ще отидем и при лозата, където ще поръсим, ще зарежем, ще изпълним и всичко така, както ни повелява традицията. Живи и здрави! Православному българскому народу на сопротивление даруя и Боец охраняя крестом Твоим жителством. Айде, Бог да помага през цялата година благоприятна, хубава, плодородна, живи и здрави. Тъй като съм задължен да изпълнявам на Свети Трифон службите, аз пожелавам, как миналата година беше добро, до година да бъде тройно. Да се чудат как да съберат виното в бъчвите и бъчвите как да съберат в мазето. Напред в живота. Това е за тръгване тук. Това е за тръгване. Тук ще чекам да се роди. Обаче, за да се роди, първо на земята. Това ти ви кажа, от яденетата хлеба не глем, от пиенетата вино на здраво. Да се роди много. Какво ти го връщаш? Защо трябва да го връщаш? Не ми е ясно. Аре, Кошка. Айде, нека Господ помага на тия къде го копат и на тия къде го пият. Да дава здрави и сили да копаме. Тая година два пъти си откопал до година си. До година един път, да, айди да. На всички сега по една глътка от осветеното вино, така както си е от... Кой не може? Я, например, да се пресекаме. Чудова мустаца, а с чашката нема стане. Това ще ме удари по глава. Дай запинах. Е така, нема да бръцам мустаца. Е, да. А другите ще са без мустаци. На кой иска с чешка? Кой иска с чешка на там, не, операторите тук? Thank you.